6 първи места грабна българския отбор по кьокушин карате на 35-тото европейско първенство, което беше във Варна. Повече за този голям успех сега ще разберем от Шихан Емил Костов. Здравейте! Здравейте! Честито на толкова много медали и купи. Кажете как премина самото състезание. Благодаря за добрите приказки, които казахте за нашия отбор. Имаме 6 първи места, 4 първи места са при юношите и 2 първи места при мъжете. Богомил Костов стана шампион при мъжете до 80 кг. А Александър Стоимов стана до 70 кг, където спечели за най-голям боен дух. Какво означава тази специална награда за най-голям боен дух? Най-голям боен дух, главният съдия, т.е. директора на международния отдел Шихан Кацукито Горай, избира от цялото първенство този, който се е представил най-добре за него и го награждава с тази титла най-голям боен дух. Иска да кажа също, че Зорница Костова стана трета на ката, което в така близкото време нямахме отличие в ката. Аз съм доволна от себе си, както и моите треньори Шихан Емил Костов и сенсей Гергана Костова. Подготовката беше доста трудна, но от 16 момичета станах трета, за което аз съм щастлива. Това беше най-доброто ми представяне от всичките тези години, в които съм се съревновавал. И играх 4 срещи. Първа среща с поляк, втора също с представител от Полша, трета среща с испанец. Тази среща беше най-трудната от цялото състезание. И на финала също играх с поляк. Ти всъщност беше първо световен шампион при юношите. Сега вече тежи ли повече тази купа и този медал? Със сигурност тежи повече, тъй като при мъжете, разбира се, са от много по-висок ранг, дори европейското първенство, тъй като вече конкуренцията е доста по-силна. И за мен е голяма чест да държа този трофей в момента и на наша територия спечелен. Така че мога само да благодаря на всички, които ми помогнаха. Какво трябва да носи един шампион в себе си? Първо трябва да бъде скромен, да е добър човек, да е щедър към останалите и да бъде за пример. Има ли възраст, от която трябва да се започнат тренировките по карате? Ами, може би най-добрата възраст за мен е около 10-11 години. Тогава вече детето е възприема всичко, както се казва, знае коя му лявата, дясната ръка, разбира, знае, че трябва да слуша, знае за кой е тук. Има много малки лица, които са пълна 3-4 години, но те са още много лица. Малки се не знаят даже какво правят за залата, но по края на краища, щом родителите искат да тренират и ги оставят в залата за някаква дисциплина да ги научим, няма проблеми, но най-добрата възраст за мен е между 10-13 години. Добра мотивация, добър треньор, много упоритост и възраст между 10 години и малко повече. Пожелаваме успех и се гордеем с нашите спортисти.